Чейни. Чейни. Виж нагоре. Чейни. Чейни. Маймуна. Какво имате? Софийка? София? Какво правиш, маймуна? София, момиче. Да, миличка, да. София, какво бе, баби? Какво бе, бабичка? Бабичка? Софийка, да, маймуна, не игра. София, ела, миличка, ела, мамуна, ела. Ела, София. Браво. Браво на кучето, браво. Браво. Чейни! Ела тук, момче. Тук. Чейни!